на съпистите на Шарл де Гол. Е, сам мина един самолет и излете. Аз докато извада камерата. Няма GPS сигнал. След 1 км продължете на тясно. След това се отклонете на тясно. Сега се чуя по 86 ли да мина или по 104. 4 следовете. Сега всички араби и негри излизат от работа. Така че... След 300 метра продължете на тясно. След това се отклонете на тясно. Не. Ще караме по 104-ката, защото... Той там ще е лудница, гарант. Асфалтират лявата половина, дано и тук да я направят. Така. Километър и половина започва 104-ката. Надясно, бе. По принцип трябва да минаме надясно. Да видим откъде иска да мина. Дали си избрала моя маршрут? Ей, гад, ти нищо не се вижда. Да, пак по 86-тицата ме вкарва, ама... След 300 метра продължете надясно. Да карам по 86-тицата, ама ще е някакъв фат. 1,5 км продължете наляво. Добре. На кантар съм, сега се чуда по 104-ката ли или... Иначе навигацията ме кара по 86. Обаче... След 1 км продължете наляво. Няма да е наляво. От тук виждам какво става. От тук виждам, че ще е нещо страшно. Ей, от тук намаляват. Въпреки че е по-пряко 20-30 км може би. Обаче гледайте, намаляват всичките. И там надолу е ад. След 1,5 км продължете наляво.
Абе, добре бе, пичуме караш са. Това е постой четворката, ще е лудница. Ама със сигурност ще е по-малка лудницата, отколкото в центъра. Караме да обърна и да се върна. И тая. И двете навигации ми дават един и същия къл. Сега ако имах Garmin Diesel, ще ми каже има ли задръстване или не. Сега съм казал на шефа да ми купи. Защото моят приятел Славия е с такава навигация. Вика, как зададеш маршрут, в реално време ти показва има ли задръстване или не. Което е много тарикатско. Пригответе се да излезете от магистралата след 3,6 км. И двете навигации продължават да напъват да обърна обратно. Че това е колът. Много се ефтини вече, обаче страшно скъпи части. И много им гепът. В България им свалят парктрониците и огледалата. А тая е даже 4 литровият CDI. Ама казват, че 3,2 е по-добър. То от 4 литровият дава уядове. Ама па той си е заводско 250 коня. Като се чипне, нали, да не се надува много, да си стане 300 коня, ще е супер. Вятъра има. От два дена много странен вятър. Много. Имам чуш, че изкуствено го създават. По някакъв начин. Тия с моторетките си най-добре. Ама как се пребиват, не е истина. Ей, талянецът дава газ. Браво. Аз съм отлява. Арабката седи с шамията и гледа замечтано надолу. То дали италянец?
Не е италянец, само номера му е италянски. Добре, си шо не караш, бъл? В тоя вятър имам чувство, че из 90 да караш и с 80. Все едно и също харчи. Не, в смисъл с 90 харчи повече, колкото с 80, но... Така, само задръствам движението и... Аз как се нервирам, като настигна някой бавен. Обаче аз като се влача, си викам, а... Ега ти как мирише на ацетон, на лак за ногти, такова. Точно на ацетон мириш. Сигурно има някаква фабрика тук наоколо. След 1 км продължете надясно. Точно надясно ще продължа мацката. Не! Не, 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 не. Леле, и тук е страшно. Аз е тук по Национал 2 Суисонс, можеше да мина там от Сен-Лис, Меалукс, нали, пътя за Меалукс и щех да излезе тук на Национал 2. То Суисонс е по-нагоре. А можеше да мина и през Суисонс. Отгоре, ама трябваше да обикува 50 км, щеше ми се. Леле, какво е станало там, бе? От лявата страна гледам, има някакво струпване на коли, зелени жилетки. Оф, тоя радар детектор само пищи. Айде, спряхме. Ох, няма да сложим на музичката. Айде да и вайло, къв си левак. След 300 метра продължете на тясно. Шуми, шуми... Абе! Да, тук е имало пожар. Това е някаква сграда, нещо на, не знам, трансформатор ли е, някакъв и е изгорял. Да, не. Явно са живяли бездомници вътре. Защото такова като къща е направено.
Та е сръбска, ама е такова. Готи, аз обичам такива живи песни, независимо от цигански. В смисъл от цигански, не знам дали съм попадал на цигански, ама сръбските са така като циганските. Остана само бравата. Леле, мотора къв беше покривен. За простоти и редовно получавам купи. Бело вино, живот живее кът. Хайде да започваме веднага. Не може никой да си ляга. Не може никой да ми спреди. Да се изкарам недопреди. Ще дигам шум и ще пошувам. И ще съм хеп и ще танцувам. Навигацията продължава да ме карат да се връщам. Тамиляло Кортина, хей си Орина, ти замеси витамина. Пускам би, пиши текст, пия бира. Бате Лео, батка, няма кой да ме пребира. България, Италия, движи без се винетка. Слушаме рап, за да спасиме салфетка. Фантастична четвърка, по студио Бастер. Твоето е демо, а моето е мастер. Голяма работа. Фантастичната четворка, най-добрата схема. 4D прожекция за вашето ухо, музикална инжекция. О, ай, бех на Хималай. Не бе лъжа, Део беше и беше хай. Лео, те ще идеш, света ми обикаляш. Направо си ми черен, ама сама нямаш. Виша тая, погледи ми метка. Рафи, моля ти, заре плати тая сметка. За мене нема думи да изказвам на чумерените фейсове. С песента наказвам, най-ми е добре, когато се усмихвам. Понякога, понякога, 4D прожекция за вашето ухо, музикална инжекция. Хайде да започваме веднага, hey! Не може никой да си ляга, hey! Не може никой да ми спреди. Да си изкараме добре, ще дигам шум и ще пошувам. Много весела песничка още веднъж. Хайде да започваме играта. Тео Лео Рафи играта. От вратата в реката, от стара само бравата. От всичко взето вчера, днес ми е нема главата. Вече обаче съм си наредил нещата и имам време. За глупости имам цялото време. Обали се премествам в Непал и на всичката матрица генерално казвам чао. Ей, готино е да си важен, но по-важното е да си готин. Участие в годината на неколко стоти. Имам навъртяни километри маси. На всеки да идвам с по неколко каси. Образувам аперитивни групи. За пустоти редовно получавам купи. Ще си поднем хепи, като шампиони. Клубчето яде бомбони. Вечер пие само бело вино.
много често пътувам, а когато пътувам за биричка вълнувам. Пие на вата и капни един сок, от тая песен бате, те удря ток. Италианска машина, да Милано Кортина. Ей, синьорина, ти замисли... 20 минути клипче, 21. Ай, бандата, това е 104-ката тук от долната страна на Париж. Снимали сме много пъти. Ай, слънцето е много ниско такова и то нищо не се вижда през стъклото. Така свети стъклото неприятно, че е много гадно. Ай, бандата.